Здравейте, мои пациенти! Днес пак отново съм с мой пациент, който вече той е пациента, който с него лекуваме асептична некроза с стволовите клетки, с новия метод стволовите клетки. Димитър днес минават му вече 6 месеца от процедурата. Ние имаме един клип, който на 3 месеца, сега този клип на 6 месеца. Искам той да ви разказва как минават нещата и как се чувства след 6 месеца. Димитре, може да кажеш на пациентите ти вече имаш един клип. Здравейте, казвам се Димитър, на 47 години. Чувствам се много добре след тази операция с стволови клетки. Тя е манипулация, не операция. Да, манипулация. Движенията бяха много зле. В смисъл, сутринта от леглото беше абсурд да станеш. Преди процедурата беше много зле. Да. Но сега вече движенията и мога да спа спокойно. Браво. Движенията са перфектни, мога да клягам, дори мога и да бягам. Браво. И работата вече работиш, а не от болката. И работя. Което е най-важното, защото човек дори без движение е половин човек. Айде, работата остави, обаче като не се движиш, като има болка човек. Като има болка. Искам да кажеш накратко. Ти вече се чувстваш много добре, нов живот си едно, нямаш болки, спиш спокойно, ставаш спокойно, ходиш на работа. Да. Отказахме от операцията, нали? Защото те бяха продължили операция. Смяна на става, това нещо съм го изключил като вариант. А те са ти предложили да смениш? Те са ми предложили. В България на 2 места ми предложиха. Преди да пишем. Няма да споменаваме сега точно. Да, няма нужда. Въпросът е, че го виждате другите колеги или някои от колегите директно постъпват с предложение за противолечение, пък аз съм обратно. Винаги с алтернатива, винаги с процедури, с опитване да спасим ставите. И наистина, като виждате, че и Димитър и много като него други, имаме добър успех. С диагноза, която не е много добра. Принципно, асептична некроза. Асептичната некроза наистина трудно по принцип се повлиява, обаче е го поредният пример. Има ефект. Има ефект. И то доста добър ефект. Да. Аз завърнем си. Добре, Димитре, винаги ще се радвам аз да бъда до теб и да ти помогна и да другите пациенти.